Това не го прецених перфектно. Ще го имам предвид за следващия път. Здравейте, скъпи бойци! Добре, експлозивът ми проработи. Разбихме ги. Те бръмбари нападнаха моите бойци. И се наложи да ги разпукаме. Както виждате, военният вожд се надъхал, Сона, и в момента ще отидем да атакуваме вражеските лагери, точно както говорихме, че ще направим в предния епизод. Това не го прецених перфектно. Ще го имам предвид за следващия път. Добре, време е да започваме атаката. Само искам да се сейвна културно. Отиваме напред. Аз ще съм, понеже се доказах като доста опитен воин. Аз ще атакувам пръв. Ще се опитам да обесиля врага. Да изключа неговите системи за аларма. О, някакви рибки. Ого! Това е някакво интересно животно, което не сме виждали досега. Бродхед. Виж, че са ни големи рога. Се движи за всеки случай малко по-приклекнал. Вау, какво е било това? Това някога сигурно е било... самолет или какво? Така... я да тинем да видим дали може да хакнем едно от тия създания. О, вижте какви рога има! Това ще е нашето ново животинче. Ела тук! Вижте какви рога има! Перфектно! Уоу! Този е доста по-едър. Виждаме хак на Клокър. Да го сгазиме. Нека видим колко е мощно това животно. Дигам, че е! Пълна скорост! Перфектно! Милото вочерче. Хо-хо-хо! О, warning system! Фак, лошо. Не успях да спра алармата. Но честно казвам, аз винаги съм обичал да не спирам алармите, за да може да има максимален брой врагове, които да правя да експлодират.
Охо-хо! Доста добре се комбинирахме с моите хора. Я го за това. Това му гъщат фарси. Ей, прочистихме го! Прочистихме лагера! Супер! Прекрасно момченце! Ще те кръстя, Борко! За жалост не успях да действам много в стелт, но, както казват, великите предизвикателства правят войните велики. Спомните си чаленджът, който минавахме няколко пъти с страйд, с едни елени. Именно там аз придобих доста могъща точност на мерника. Непогрешима даже бих казал. Без да прекалявам с хвалепствията. А, това има там. А, това е моето животно, Борко. Роб Голи. Я да видиме. Много ми се искаш някъде да има... Това е полезно. Капанче. Много ми се искаш някъде да има животче. За моя милост. Ей, това е алармата, която не успях да... спра. Следващия път ще да спра обаче. Това е обещание. Животче, моля? Yes! А, не е живот. Ох. Я да се опитам да си направя сам някаква отвара. И да го имам, ще още по-добре. Сериозно ли, не искам такава. Искам да си направя нещо. Ау, мисля, ще мога. Yes! Добре, една. Кой ти я дава? Ще използвам за... сега. Ще кажа за крайен случай, ама не проявих благоразумие. И така. Отиваме да се промъкваме в следващия лагер. И се надявам, че ще успеем този път така по-стабилно. Защото предния път влязахме с 340 и ги прегазихме, вярно е. Но можеха да загинат бойци от моята армия. Пардон, от армията на вождето Сома още не е моя станала. Също така можехме и ние да умрем. Тихо, Борко. О, фак! Аз чудо кое е това живото. Това не е добре. Знаех си, че не е добре. Трябва сме една идея по-внимателни от това. А да, и също, ако може да имаме повече health potions. Но, уви, нямаме. Айде, Борко. Дай да се пробваме късмета. Чакай, а да, и тук сме. Ди! Пълне напред, Борко. Много ме кефи пирога има. Сега, да видим дали може да подходим по-интелигентно този път.
Много големи животи ги пазят. Спри. На място. Ох, мръсник. Браво, Борко! Обезвредихме тези уочери, което е добре. Сега. Кофтото, че тия създания имат много далекобоен скенер. Отдалече виждат какво ги чака. Но лошото за тях пък е, че аз съм най-велики тактик на планетата. И общо взето не могат да ме изненадат. Това са далекобойни стрели. А, изпуснах! Ела, грубник! Добре, Борко. Справихме се подобаващо. Победихме хакнатите машини. И можем да се промъкнем в лагера. А какво има тук? Ето го лагера! Трябва да сме тихи сега. Винаги се възползвайте да маркирате всички. Много по-лесно е след това. Няма да рискувам. По-скоро ще промъкнем. Ще го убием от засада този пич. Сега трябва да разбием алармата. Това там е алармата. Как се разбива е въпросът. Не е възможно да не го уча. Аре да стрели по-бързо! Ох, аз съм със смотания далекобоен лък. Колко съм смотен. Бързо алармата сега. Бързо казах. Нищо не направих. Дяволите! И третата аларма се включи. Сега моите съплеменици трябва да дойдат на помощ. Този път съм самурай Джак.
Добре, сгазихме ги. Оо, кръвчица. Връщи ги, пазим тия неща. И все пак ме е яд, че не успях да обезвредя гадната аларма. Трябва да спра преди да я пуснат. Не знам как ще стане. Но обещавам да се постарая поне. И това ще стане в следващото епизод от тази поредичка, в която ще приплеснем и последният от тези лагери. Много ви благодаря за участието и ще се видим съвсем скоро. Чао, чао!